Това, което цивилизация наричаме, се оказва такъв капан, такъв затвор. Това е... Че когато в група ти решиш някакъв свой проблем или стигнеш до някакво свое решение, тя ти е по-силно, колкото ако го направиш сам вкъщи. Още една идея, още една идея. Това е много сериозна информация, защото не всички знаят. Тъгата обикновено се появява тогава, когато трябва да те събуди за нещо, да си дадеш сметка за нещо. Стига сме благославили женската енергия, нека да дадем малко любов и на мъжката. Разбира се, и тя си трябва. Напомняме неща, които те най-вероятно знаят, истини, до които най-вероятно са достигнали през житейския си път, но просто тези блясъци са останали някъде в съзнанието и не се ползват. Аз ги напомням. То ни е запаметено, програмирано вътре. Ти ако, нали, тогава заслужаваш. Ако не, нали, има и наказание, няма. А ти това е нерождено право, удоволствието. Тоест, ако тя е много добра в дишането или в съзнателното дишане, ние в момента само бидейки в нейното присъствие, ние би трябвало да увеличиме можете в тази посулка. Холотропното дишане е много специфично. Ако детето ви иска да ви прегърне, никога не го пускайте първо, защото не знаете от колко се нуждае, колко дълго се нуждае да ви прегръща. Винаги изчакайте то да ви пусне първо. На котките няма как да им говоря за микроциркулиране. Обаче в момента, в който го пусна, в момента, в който взема да приготвя нещата, няма значение ядат ли, спът ли, идват и двете.